Но ето проблема в днешния свят. Заплахите са различни. Не можем да избягаме от работния си стрес. Не можем физически да се бием с финансовите проблеми. Не можем да хукнем, да бягаме, когато някой ни критикува в социалните медии. Но тялото ни реагира все още по стария начин. Представете си следния сценарий. Седите на важна работна среща и изведнъж осъзнавате, че сте забравили важен документ. Амигдалата ви крещи опасност и подготвя тялото ви за бяг. Но вие седите на стол в зала за заседания. Енергията няма къде да отиде. Адреналинът циркулира в системата ви без изход. Сърцето бие. Мускулите са напрегнати. Готови за действие, което няма да дойде. И се чувствате ужасно.